Здравейте, аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 15 август ще ви представя анализът ни на валутната двойка. Най-напред бих искал да се извиня за забавянето на анализа, тъй като обикновено анализът се изготвя всяка сряда. Този път анализът ще беше така с закъснение от един ден и ще бъде представен днес. Ще започна отново набързо от седмичните графики. На седмичните графики при тази валутна двойка вълновата структура допуска два сценария, съответно бичи сценария W и вече завършена фикс вълна в зелено като сложна корекция. По този сценарий, въпреки че качваме с тройки, ще се развие двоен зигзаг за вълна Y, което означава, че ще видим пробиви на 1.4939 последствие на историческия връх, но на този етап потвърждението ще дойде чак при пробив на 1.4939. Другия сценарий, който вълновата структура допуска тук, е незавършена хикс вълна в зелено, да има все още и тя да се развива като двоен зигзаг. Това е единия сценарий съответно с W и вече завършена хикс вълна в синьо, с върха в 1.4939. По този сценарий сме директно в в мечи пазар, което означава, че ще видим пробиви на 1.2042 и 1.1875. Има тук и алтернативен сценарий, който допуска хикс вълна в синьо да не е приключила и да се развие като флат, като триъгълник и чак тогава да последва друга тройка надолу за Y вълна. На дневна графика на този етап все още сме около нисходящия ценови канал и на този етап не може категорично да кажем дали сме по бичи или по мечи сценарий от тук. Ако мечи сценарий е валиден, то 1.34 трябва да остане непробито и от този момент нататък да започват нисходящи движения. Напротив, пробив и връщане над тази стойност и съответно това ще бъде отново едно затваряне и продължение на възходящо движение, затваряне над нисходящия ценови канал. Това ще е едно потвърждение, че пропадането остава тройка, съответно, и ще видим още една тройка нагоре, която ще стигне до значително по-високи нива, стойности около 1.40 приблизително за евро-долар, но дори може 42 да отиде. Това ще изглежда ето така на дневна графика. Този бич сценарий, съответно W и вече завършен хикс вълна с дъното в 1.27. От тук нагоре ни очакват още 3 вълни или 7 броя на по-малките графики. Но този сценарий така ще бъде по-актуален, ако от тук нагоре цената отново се върне над 1.34, тъй като към момента все още активен и мечен сценарий. На по-малката графика тук съм поставил означение според двата сценария. Така, структурата не е ясна, не е ясна структурата на покачването и добрата така структура, която мога да се определи за покачването, е W и завършена флат корекция или почти завършена флат корекция за вълна Хикс. Това е по бичия сценарий. Потвърждение за такъв бич сценарий ще имаме отново, както казах, при пробив на 1.34, отново на дневна графика, едно затваряне над 1.34, означава, че тази странична корекция с хикс вълна е приключила и ще се развие вълна Y нагоре, която ще отиде значително по-нагоре, а от тук надолу пробиви и пропадания съответно също пък ще бъдат в полза на мечия сценарий и затова, както виждате, със сиво съм отбелязал мечата алтернатива, която допуска хикс вълна да приключва с последния връх и оттам надолу да започва развитие на нисходящ сценарий. Така, освен всичко друго, последното движение от върха може да се разгледа и като импулсно движение, което означава, че по единия сценарий е много вероятно да бъде вълна цел флат корекция, по другия сценарий ще бъде първа вълна от нисходящия тренд и от тук нататък трябва да наблюдаваме на къде ще тръгне тази валутна двойка, тъй като за момента все още е рано да се каже по около двата сценария се движим. Един ключов пробив от тук ще бъде така индикация в средносрочна така времева рамка на къде ще се придвижваме при тази валутна двойка. Благодаря ви за отделеното време.